20 метра от морето. Супер! Лене, размазали са се. Бек, дай паркираме тук каравата, няма да мръдна чест така. Да, слънчи па не. Аз не къде трябва да отида, там мисля трябва да. Ми жега. Морето! Там е една кръчма, където те разправят. Не знам дали си ходил. Много е готиничко. Все тя е супер долна. Морето. Супер долна кръчма си е, испанска мизерия. Мен си ми харесва. Все готино, защото терасата е точно на самия пясък и е на 10 метра от вълните. Да, аз гледах тук е Херос. Гледай, пича, тук си е зарива. Не специално ден ще си откипя. Тия си хапат тук, човек. Супер. Мисля, че няма ги срутят на финала. Това избива рибата. Та-дам! Къде е инструктора да ме види как шофирам с нарка? Леле! Така, чакай, че